Здравейте! Аз съм... Аз съм Дилър, бе. Добре, и сега... Това пак. Иди се прегледай. Кой ти каза, че не съм, а? Кой ти каза, че не съм, а? Да, добре, значи започна нова поредица, защото ми преинсталираха компютъра и сега си загубих почти всичко. И въобще премиум сървър и всякакви други глупости. Преди да ми пишете в скайпа. И сега започвам някакво оцеляване тук с Волки 24 и Кап тениската. Ами реални. Реални, бъгнало ти се. Релок. Стана. Еми, ляга тук ми се навира в лицето. Стига да е. Кажи. С кой ти помогна? Кой? Аз имам Diamond Mage, ама той си беше мъж. Кой ти бедла? Ето ви кожа. Аз съм бедла човек, не съм сетла в хол. Добре, ай сега. Аз съм бедла, нямам сет холм. Не знам къде се намира къщата ми. Забравих го сетла. Тя е моя поредица, май. За целта скачите във водата. Добре, те с много се карат. Има портала, да. Да, просто нямам къща. Забравих с къща. Ко? Делани. Аз ли бе? Охо, Херо, ко правиш? Кой е? Отивай. Това не е PvP. Това не е PvP. Иди да знам на кой, обаче аз ми моля се спрете. И добре, YouTube. Мога ли ти малко да опитам се да снимам тук?
Добре, и YouTube, съжалявам за прекалено големия лак, обаче нещо сервера не бива както трябва. Какво се прави с реклама? А, да, пустих ми профила. Як е? Много лагва от Людмил. Добре, тихо де, снимам, спрейте са. Добре, аз спирам да снимам с вас. Спирам